Здравейте, приятели! Аз съм Краси Партовски и днес искам да ви покажа нещо интересно. Това, което виждате пред мен, около мен и над мен е книгата на мъртвите. Сега, моето име не е в тази книга, а е в книгата на живота. Защото съм повярвал и съм приел Исус Христос за мой личен Господ и Спасител. А ти го направиш, твоето име също ще бъде записано в книгата на живота. Така че повярвай и приеми Исус Христос за свой личен Господ и Спасител. Защото твоето място не е посред мъртвите, а посред живите. И ти ще преминеш от един живот към друг, който е още по-добър, се нарича вечен живот. А това е саркофагът на мумията. Така че мумията е тук.